Здравейте! Георги Георгиев, Сдружение Боец. Намираме се в офиса на Сдружението. Тук съм заедно с Георги Цолов Георгиев, собственик на фирма Жоси, бивш собственик на фирма Жоси. Вече зад камерата е Ордин Езекиев от Сдружение Боец. Днешното живо излъчване беше анонсирано вчера, като допълнителна информация и разкрития, свързани с групата на Мартин Божанов Нотариуса и свързаният с него Велимир Атанасов. Ще представим и ще разкрием данни и информация за връзката на Велимир Атанасов с грабежа на фирма Жоси. Една вече повече от 10 годишна сага, която за съжаление през годините доведе до унищожаването и източването на милиони от компанията Жоси и до смачкване на нейният собственик, който първи алармира за проблемите в тази фирма. Припомням на гражданите, които ни гледат, че още 2017 година Сдружение Боец, заедно с собственика на Жоси, Минчо Спасов, негов адвокат, на пресконференция в БТА публично пред всички медии беха огласени за първи път публично тази история и схемите довели до фалита и до източването на компанията с участието на Иван Стоименов Гешев, бившия главен прокурор на Република България. Веднага след това, в студиото на Люба Колезич, той потвърди своите думи, показвайки конкретни документи и уличавайки Гешев в съучастие за фалита на компанията. През тези вече 7 години в Сдружение Боец внесохме многократно сигнали. 2021 година тези наши сигнали стигнаха и до Висшия съдебен съвет по исканията за отстраняване на Гешев като един от случаите, в които той е замесен в криминални действия. За съжаление, по всички тези сигнали нищо не се случва. Сега припомня с няколко изречения историята, сагата на източването на компанията Жоси. През 2014 година Георги Цолов Георгиев установява, че неговият съдружник Симеон Присадашки източва ДДС от компанията. С сиво счетоводство. Чрез сиво счетоводство, организирано едностранно от него в фирмата. Това източване на ДДС е документирано с видеозапис, който беше публично огласен още на пресконференцията в БТА през 2017 година с признанията на Присадашки, че е извършвал тези действия. Георги Цолов предприема стъпки първо за изключването на своя съдружник от компанията и второ по сезиране на институциите за това престъпление и в нашата 10 годишна бойна практика това е първият случай, в който собственик на фирма сам сезира НАП и прокуратура за това, че неговата фирма е източвала ДДС, като тук говорим за конкретни данни само за 6 месеца над 600 000 лева. Тоест, хронологично се предполага, че са източени милиони от тази компания. Георги Цолов Георгиев е близък семейен приятел с бащата на Иван Гешев, Стоимен Гешев. Дългогодишни, десетилетия продължава техният контакт и след тези събития той се свързва с Иван Гешев за съдействие и за съвет как да действа от тук нататък. Междувременно той подава и официални сигнали до институциите, по които започват някакви действия. В своите контакти и разговори с Гешев по темата се стига до уговорка във времето Иван Гешев да получи дял 20% от Жоси. При прехвърлянето, при узаконяването, при вписването на това обстоятелство, адвокатите вместо 20% вписват 2%. Към този момент компанията е оценена на над 12 милиона лева. Дори тези 2% са на стойност около 250 000, около 250 000 лева. Веднага след това институциите обръщат своите разследвания и своите действия срещу него и започва една серия от репресии, от натиск, от дела срещу него, от повдигнати обвинения, от заплахи. И в този период по делото и по всички тези събития влиза лицето Велимир Атанасов. Как се запозна с Велимир Атанасов? Как ти стигна до него? Как той влезе в този случай? Още на първата среща с Иван Гешев беше категорично, ясно и точно поставено условието. Аз работя единствено с един доверен човек, който се казва Велимир Атанасов. С него се чувам денонощно
през деня и през нощта, ако трябва, по всякакъв вид проблеми. Затова единственият човек, с който можем да разплетем твоя случай, това е Велимир Атанасов, адвокат, като адвокат, бивш съдия. Като искам да спомена, че в първите срещи, в които отидах за евентуалната помощ, допитване или други подробни неща, Иван Гешев 100% беше, говоря в началото на годината или края на 2013 година, беше в моя полза като разглеждане на нещата. Нали, тогава е бил добронамереният човек, който... Тоест, той заявява, че ще ти помогне. Че ще помогне. Едно към едно. Така. И когато ме свърза с Велимир Атанасов, ние единствената връзка, която имахме с Велимир Атанасов, беше да носиме вече сигналите, които бях разкрил във времето, като фалшиви договори за банкови кредити, изтакане на касата като заплати от над 300 000 лева и куп други неща, които се случваха през това време, се бяха случили през това време. Велимир Атанасов каза, това са нарушения, които касаят по закона над 15 години, все едно затвор за нарушител и още други неща, и почна да внася разните молби във връзка с нарушенията, които бяха разкрити от мене, не от него. Аз му ги нося като готов материал. Да. Момент, ти познава ли си Велимир Атанасов? Никога преди това не съм чул, не съм го виждал. И след като Гешев ти го представя за свой най-доверен човек, той става твой адвокат. Да, ама той ме задължи просто. И ние отидахме с бащата, с Стоиме Гешев, отидахме на първата среща, дори една адвокатка с нея, няма да споменавам името, за да разгледаме случая Жоси какво разполагаме като документи. И решихме, че след като Иван Гешев може да прави едно разследване във вид на прокурор, нали, на високото ниво, с всичките достоверни неща като документи, с които разполагаме, случая, който той предлага, е един добър случай за развитие на нещата. Нали? Тоест през Велимир да бъдат подадени сигналите до прокуратурата, които да бъдат разследвани. Добре, ти казваш Велимир Гешев ми даде Велимир и ме задължи да работя с него. И той стана твой адвокат. Но как може да докажеш това? Че Велимир Атанасов е бил твой представител, че е бил представител на Жоси, че е участвал в този казус? Има много документи, но са няколко от тях, в които са заверени от съда и от Агенция в вписването, в които се вижда присъствието на Велимир Атанасов като мой адвокат в случаите на изключването на Симеон, моето изключване, протоколи от изключванията, те са подписани и заверени. В залата присъства адвокат Велимир Атанасов, като се представиха за адвокати на Георги Цолов Георгиев, адвокат на Георги Цолов Георгиев и така. Това са оригинални документи, заверени от съда. Да, тук отново. Ето го тук пак е Велимир Атанасов. Виждам го, да, Велимир Атанасов, адвокат на Георги Цолов Георгиев. Тук е протокола, с който правим изключването, в който присъстват нотариуси. На събранието присъстваше като адвокат Велимир Атанасов, нотариусите и така нататък, нотариусите Даниела Иванова, Тихомир Генчев. Те завериха документи. Те завериха документи за изключване. Това е с подписи. Това е протоколът с трите подписи. Това са оригинални. Това е адвоката на Симеон Присадашки, водещия протокола човек и аз. Така, от историята, която ние сме представили през годините, знаем, че веднага след тези действия започват репресии, натиски и заплахи спрямо теб. Какво се изразявате? Какво се случи тогава? След включването на Велимир Атанасов и старта на подаването на тези сигнали. Първите и най-важни неща, които се случиха, това беше, че Симеон Присадашки не обжалва в срок и време неговото изключване и той се самоизключи по този начин. След това дойдоха разните оговорки, аз да си изтеглям молбата и други неща, които аз направих, но пък един адвокат не го направи и то остана в сила. След като остана в сила... Тоест, Симеон Присадашки беше изключен. Самоизключил се, да. Изключен. Тръгнахме да го изключваме като вписване в съд, това го пе Велимир Атанасов. Искаше разни суми от по 500 лева, че да плати на някой. Вече не коментирам имена, защото не ги помня. Искаше по 1000 лева, само и само да се включи изключването на Симеон да стане факт. Вписване в търговския регистр. В търговския регистр, там в съда и така нататък. След това се оказа, че Симеон завежда на базата на указанията вече на групата, като нотариуса с водещи в нея Велимир Атанасов адвокати, завеждат няколко дела, след като срока за завеждане на делата е тотално изпуснат. 14 дни срок
се случва след като дела се завеждат на 19-дневния срок. Разбрах, за делата ще говорим малко след това. Тук да се върнем на заплахи. Заплахите беха една постоянно присъствие във всеки един вид среща, индивидуално, само с него, в група с хора, с други адвокати. Пак ще ги цитирам, ако трябва имената, стига да постигнем и с тях веднага оговорката, кога и как се е случило точно. И почти винаги се споменаваше, те ще те запалят, те са силни, те са в групата на действащите, които са свързани с правителството ниво и така нататък и така нататък. Споменаха прокурорката, която защитава Симеон Присъдашки като близки приятели. Коя е тази прокурорка? Как беше? Тя стана главен прокурор. Добре, а това, че ще те запалят в буквалния смисъл ли? Буквалния смисъл. Кой ти предава тези заплахи? Велимир Атанасов беше. Той ти казва, ще бъдеш заплашен. Да, постоянният предупредител, ще те запалят, това бяха винаги. Поне 5-6 пъти от срещите, с които правят. Така, и беше ли искано нещо от теб? Естествено, казва, ще те свържа с хора, които могат да парират групата на Симеон, която се свързваше с един депутат, Зоров като човек, най-високо ниво, с връзки в момента. С връзки с кого? И с властта да наречем. Тогава на власт е Бойко Борисов. Който е бил във властта. Говорим директно едно към едно нещата, че те са силни, силни хора, които могат да решат всеки един проблем. Добре, ще те свържа с тях и какво? Какво си иска от теб? От мен поискаха да платиме 30 000 лева, за да има едно раздвижване на нещата в моя полза или поне равнопоставеност в разследването, на което трябва да се случва тук. Това във връзка с заплахите, да бъдат спрени атаките към теб. Да. Добре, ти какво направи? Коментирахме веднага с Стоимен, защото той беше близкият човек. Стоимен Гешев, бащата на Иван Гешев. Бащата на Иван Гешев. И стигнахме до заключение лично с него като коментар, че тези пари, да кажем, да им ги дадем, за да можем, защото той беше много добре запознат човек и виждаше на къде върват нещата. Опитен полицай с 50 години за гърба си опит, с контакти в системата и с него решихме да отидем и да предадем на Велимир Атанасов тези пари. Лично с него, вече в коя дата и така, аз мога да го потвърда като опис го имам, отидахме в офиса на Велимир Атанасов и предадахме, аз и Стоимен Гешев, бащата на Иван Гешев, предадахме тия, те беха 28 или после им додадах още 2000 лева, защото аз събирах парите, те просто... Така, предал си тези лично на 30 000 лева на Велимир Атанасов. Какво каза той? Какво ще направи с тия пари? Той ги прибра в едно чекмедже и каза от тук нататък ще направим някои срещи, ще видим как и какво трябва да стопираме. Спомена някои имена, с които там трябва да се движат нещата. И до там приключихме на момента създаването на парите. Спомена ли Гешев? Той го споменава Гешев във всяко направление. Тогава вече Гешев водеше делото срещу КТБ и ние с него не контактувахме, директно по телефона, поради внимание да не го забележат Иван Гешев, че участва в моята защита, вече ме задължи да говоря само през Велимир Атанасов. Тоест Велимир Атанасов е бил твоята връзка през цялото време с Иван Гешев? От средата на 2014 така. Както и преди това с Иван Гешев сме се виждали от тях в пъти. В моите офиси в пъти. В съдебната палата по таблицата. Само да напомня на гражданите, че в своите сигнали ти описваш, че в този период, когато той става, наблюдаваш прокурор по делото КТБ, ти си бил свидетел на това, че той гори документи в двора в задния двор, къщата си в Волуяк. Едно поленце пред къщата на Волуяк. Така, дали тези документи са били част от документите по КТБ, това само институциите могат да го установят, но то не беше изследвано, никога не беше разследвано това. Вие предадохте парите с Стоимен Гешев на Велимир Атанасов, този рекет, за да не бъдеш запален, за да се спрат атаките срещу те, но какво стана после? Малко след това се поставиха условията, че трябва да спра дарова случая Жоси. Тоест да подаваш. Това не беше в моя стил и начин на живот. Аз продължих дарови, когато дадах една чернова лично на Велимир Атанасов, която той трябва да обработи по адвокатската система, нали, как да я пусне към дадена институция, защото ние сме пускали десетки, ако не и стотици, и в ДАНС, и в КОМПИ, и в ГДБОП, и къде ли не, сигнали, до правителство и до министерства. Той
Тогава я прибра, позавъртя главата и на други ден ме запалих. След като сте предали парите? Но, да, парите ги бехме предали много преди това. Запалиха какво? Къщата на сина ми. Запалиха къщата? Къщата е като щета, но поне да не говоря, но още не е възстановена. Над 200 хиляди. Тя ще да възстанови. Тоест, въпреки че сте предали парите на Велимир Атанасов, който поема ангажимента да спре атаките и да реши проблема, след това ти запалват къщата. С негово знание, дали той е участвал, дали е дал съвети или нещо друго, но с негово знание се запали къщата. Добре, какво излиза тогава? Велимир Атанасов е бил твой адвокат, който ти доказваш с документи. Адвокат на фирма Жоси, но в същото време се оказа, че той е работил. Защото той защитава ли твоите интереси? Си от другата страна, той получи огромни суми вече пари като обезщетени, което аз нямаше как да им дам. Тоест, той е бил твой адвокат, но в същото време работил за... Работил е постоянно за другата страна. За другата страна. С съвети, с собствени. Да, но и Гешев е бил там. Веднага казваме и случай много преди, много по-късно, се свързаха, че Велимир Атанасов дадаха ми адреса, където все едно са се случвали срещите, и имам го категоричен в една адвокатска кантора. Там са се свързвали, вече свързваха го като Пепи Еврото и Велимир Атанасов. Само това е в една форма... в този случай, около Велимир Атанасов, човека на нотариуса, тук имаме една допирна точка и до групировката на Петю Еврото, които също са искали намеса по случая. Какво, за да решат проблемите? Не. Това беше вече в много по-късен етап, от време с Петко, се сеща за Петко става въпрос. Той го беше направил контакт, искаше да отидем в кантората на тази група. Аз му отказах директно, закарах до кантората, да му отиди. Към този момент и двете групировки са били активни. Поискаха с смъртността си 250 хиляди евро. Говориме 10 години след като се случили всичките тия събития. Аз получих инсулт през това време, сега откриха рака на простатата и другите неща. Аз не спрях да воювам. Имам над 10-12 такива предавания в какво ли не и къде ли не по опис. Нищо не се променя. Аз мога да потвърда, че и бойци имаме множество сигнали до всички възможни институции. 21 година внесохме сигнал за Жоси в парламентарната комисия антикорупция тогава, където двамата бяхме поканени на едно изслушване, след което нямаше никакво развитие. Всичко беше смачкано, всичко беше покрито. Гешев беше защитен и спасен тогава. Помните как той пишеше едни кървави писма до Брюксел, че наместват семейството му заради участието на баща му Стоимен Гешев тук, заради разкритията на бойци за неговата съпруга Ханчева, която участвала в имотни измами и е осъдена за имотни измами. Публикувахме и съответните документи. Сега искам да ви уведомя, че на 13 февруари боец внесохме нов сигнал, в който акцентираме за участието на Велимир Атанасов, човека на нотариуса, в тази схема, и той има главно, основно действие, основно участие, човека на нотариуса и участието на Иван Гешев. Това е потвърждението от парламента с входящия номер за получения от наш сигнал, който адресира също и до Висшия съдебен съвет и до прокуратурата на Република България. Забележете, до ден днешен, вече четвърти ден, няма никаква реакция от ВСС. Има отказ да ни бъде предоставен дори входящ номер на сигнала. Има отказ и от страна на прокуратурата, от страна на Сарафов, който се закаваше, че ще разследва Гешев. Отказ и от Сарафов и опит на Сарафов и прокуратурата да смачка този нов сигнал. На Сдружение Боец, който вече вкарва случая Жоси в схемата около Мартин Божанов, Велимир Атанасов, Иван Гешев и така нататък. Това, което сме заявили в сигнала, освен цялата известна до момента информация и нови данни и факти, е, че настояваме, както аз като представител на Сдружение Боец и вносител на тези сигнали, така и Георги Цолов. Георги е собственик на Жоси, да бъдем изслушани, и той заявява своята готовност да представи всички необходими документи и да уведоми както ВСС, така и Народното събрание с цялата информация и данните за престъпната схема, довела до кражбата на фирма Жоси и източването на нейните активи, което се явява един класически случай. В този казус обаче има и други важни детайли. Едно от делата, с които стана известен Мартин Божанов нотариуса, това е кражбата на едно съдебно дело. И тук се обръщам отново към Георги Цолов. В предварителния разговор ти ни каза, че си приготвил едно изявление, в което си описал една фактология, свързана с
кражба на съдебни дела по случая Жоси. И тук стигаме до една по-цялостна картина. Както Велимир Атанасов е бил човека за връзката в прокуратурата на Гешев, в реализацията на тази престъпна схема, така нотариусът е бил връзката в съдебната система, в съда за кражбата, смачкването, манипулирането или подмяната на съдебните дела в съда. Ако искаш го прочети, ако искаш го разкажи. Покрай убийството на Мартин Божанов нотариуса се разбра, че едно от престъпните му дела е било открадване на дело от канцеларията на съда. В сагата Жоси ООД, чрез която ми бе откраднато предприятието, 2 дела в ръководени от Софийски градски съд Велимира Янева също изчезнаха. 5701, 5702 от 2014 година. В опита да бъдат открити, главният съдебен инспектор официално ми съобщи, че в деловодството на Софийски градски съд не се съдържат данни за търговски дела 5701 и 5702 от 2014. Като фактически такива дела не съществуват. Точно чрез търговско дело 5702 от 2014 бе уважена исковата молба на съдружника ми и в последствие загубих дяловете в Жоси ООД. През 2019 година заведах дело 9865 от 2019 на Административен съд София по закона за отговорността на държавата заради безобразната манипулация в деловодството на съда. Вече 5 години административния, районния, а сега и Софийския окръжен съд си прехвърляха делото като горещ картоф. Последната изненада получих определение 631 от 23 година от Софийския окръжен съд, където ми се оказва да заплатя непосилна държавна такса, защото манипулирането на делото в съдебната администрация не било отговорност на държавата по ЗДОВ и ме препращат към общия исков ред. Демек, това се влачи вече 5 години, може да се влачи още 5 години. И една моя добавка, нищо чудно след още 5 години, ако сме живи здрави, да получа отговора. Няма какво да искаш от който и да било, защото вече няма държава. След тук е навесен Велимир Атанасов с всичките детайли на това, което се е случило с тези дела. Абсолютно категорично, по негови условия, по негови правила, по негови сценарии. Другия сценарий се намират също запознат Велимир Атанасов и Иван Гешев изцяло, с фалшиви договори за банков кредит с мой личен подпис като физическо лице. Момент, доколкото знам, няма твой личен подпис. Не. Фалшифициран личен подпис. Да, фалшифициран. Да, това е друго. Нали, установи се, че банката е дала кредит на Жоси ООД в 2013 година, 2 договора, един за 300, един за 1 400 000 лева, като е прехвърлила след това правата на Наташа Пристадашка, съпруга на моя съдружник, във фирмата, без да е на лице задължително изискуеме мой подпис под договора за кредит. В графологичния, това се влачи повече от 10 години, в графологичния имаше десетки сигнали към банка, към банков надзор. Какво показва експертиза? Графологичната експертиза от Института по криминалистика в МВР се установи, че подписите категорично не са поставени от мен. В същото време служителката на банката даде лъжливи показания в съда, че аз лично пред нея съм подписал тези договори и обърна решението на Софийски градски съд в полза на бандитската система, така да наречем. При положение, че има експертиза, че този подпис не е твой. Експертизата след това го доказва. Аз мога да потвърда по тези твърдения, както и по предишния казус, че в Софийския съд има 150 подадени отвода на съдии в продължение на 5 години, които отказват да гледат това дело. Как 150 градски съдии могат да бъдат принудени или могат сами да си подадат отвод по едно дело, точно след толкова години? Това прозира намесата и натиска на групировката на нотариуса, на Петю Еврото, на Велимир Атанасов, на Иван Гешев и така нататък. Добре, какво очакваш от тук нататък? Докъде си готов да стигнеш? Какво искаш? Аз съм готов, както виждате, това не е първо предаване и последно. Независимо от всичко, че си наложих спокойствие в семейство, в каквито и да било системи на начин на живот,
нали, искам справедливостта да излезне наяве. Просто да бъдат наказани виновните, които създават дискомфорт на целия народ, живеещ в тази държава. Не само при мен това се случва. Добре, аз тук искам да припомня, че сайта BIRD.BG в съвместно разследване с Движение Боец изнесоха и публикуваха официалните документи с вписването на дяловете на Стоимен Гешев, бащата на Иван Гешев, във фирма Жоси. Връзката на Гешев в случая Жоси е документирана и в това направление. Заявяваш ли готовност да свидетелстваш пред институции, пред ВСС, пред Комисията в Народното събрание и да представиш всички тези документи официално? Аз съм го направил минимум 5 или 10 пъти пред официалните институции до момента. Ще го направя пак. Добре. Готов ли си да се срещнеш с Гешев очи в очи? С Велимир Атанасов очи в очи? Готов съм да ги покана най-открито и откровенно. Да дойдат и да присъстват в една система, аз и те двамата, Иван Гешев и Велимир Атанасов, на детектора на лъжата, който да се проведе от професионалисти, по което искат време на разследванията. Тоест ти прикарваш тримата да седнете на детектор на лъжата и всички тези факти да бъдат... Да бъдат. За съжаление, детектора на лъжата няма доказателствена сила, но по българското законодателство. В същото време е достатъчно граждански елемент за валидиране на представената информация. Аз внесох сигнала от името на Сдружение Боец на Народното събрание до ВСС и до ВКП, до Сарафов. Информирах лично и Никола Минчев, председателят на комисията, за внесения от Боец сигнал, изисквайки закона да бъде спазен и той да бъде приобщен към материалите по случая на нотариуса, защото това, което забелязваме в момента, че основните разследвания, основните дебати са насочени именно към нотариуса. Само, че той беше убит. Него вече го няма. И тук изпъква една линия на евентуална подмяна. Усилията се насочат към лице, което го няма. Но тук се изнасят факти за ролята на Велимир Атанасов, който е все още жив. За ролята на Иван Гешев, който е все още жив. Които могат да бъдат разследвани. Които могат да дадат допълнителна информация и сведения за тази схема, да разкрият участието и на други лица. Тук се споменават участие и на други прокурори, а ние знаем, че такова участие има. Тук се споменава и се доказва кражбата, изчезването, което е потвърдено от българска институция, от инспектората към ВСС. Кражбата на съдебни дела, в крайна сметка довела до кражбата на една българска компания на стойност над 12 милиона лева. Което ще ви информираме за развитието по този казус. Ще изискваме от Народното събрание, разбира се, и от ВСС и останалите институции, развитие по този въпрос. Защото за каква истина ще говорим, ако отново се разследва избирателно? Едни казуси ще ги разследваме, но други казуси няма да ги разследваме. Защото те са опасни. Защото тук стигаме до върха. И тук ще дам още едно допълнение. Беше споменато преди малко името на Петю Петров, еврото. Но в този казус има и данни, които стигат и до върха. Стигат и до Бойко Борисов, свързани с него депутати, свързани с него други хора, през неговия охранителен бизнес, които са влияли в процесите през Велимир Атанасов, през Иван Гешев и през цялата тази институция. Оказва се, че в продължение на десетилетия минимум в страната са действали мутренски групировки като част от властта, част от прокуратурата за кражба и за смачкване на български бизнеси. И не само български, включително и международно. Това не е нещо ново. Знаем го още от случая Белведере, знаем го и от 8-те джуджета, знаем го и от следващите случаи, които бяха разкрити и от АКФ, и от Боец, и от Бивол, и от Бърт, и от други разследващи медии. Но до момента нямаше нито една адекватна реакция на институциите. До момента нито едно разследване не беше доведено до край. Сега отново тази тема е във фокуса на общество, на медии и на институции и Боец ще настояваме, ще изискваме всички случаи да бъдат разследвани и цялата истина да бъде установена. Споделете това видео, ще ви информираме за всяко развитие по тази тема. Битката продължава. Боец срещу мафията и бой до тук.